Добър ден, драги зрители! Тук с вас отново е Самодива, всеотдайната ви репортерка. Намираме се на една тучна зелена поляна с едни много красиви кафеви кравички и решихме да направим следното добро дело, защото тези крави, те също имат нужда. Това са животинки, които имат сърце, които имат душа, които също биха искали да бъдат помилвани, погалени, да им се каже добра думичка. Аз реших да им попея днес, просто да им покажа, че света е хубав. Че въпреки, че сега тук вали и те стоят на мокрото, горгичките гледат към мен, сега ще започна да пея след броени секундички. Ето, мълчат ми и ме молят да започна. Долегнала е баба Дора, насред двора, пред обора, на два стола, тим-тиририм-тирим, тим-тим-тим, тим-тирим-тим-тим-тим, взимат участие, гледат, тим-тиририм-тим, как заспала, сънувала, че я искат две момчета, две момчета, войничета. Тин-тиририн-тирин-тин-тин-тин, тин-тиририн-тин-тин-тин-тин. Та се чудо, един бик има там също, не са само кравички. Та се чуди и се мае, що да стори, тя не знае, че не може да прецени за кого да се ожени. Тин-тирин-тин, тин-тирин-тин. Колеги, вземете камерите. Драги зрители, тези кравички нещо не им хареса, подгониха ни тук. Довиждането, нови срещи.